Уважаеми зрители, както е добре известно, пандемията поставя на изпитание не само здравната ни система, но поставя на изпитание и бизнеса, поставя на изпитание и най-вече умението на правителството да предприема мерки, които по най-добрия начин да подпомогат бизнеса за справяне с наистина невижданата криза, в която е изпаднала държавата. Сега ще видите три различни погледа към нещата, защото тук имаме един специален гост, който му прави чест. Ще видите какво казва и как го казва. Ще видите и други неща. Няма как да не започне с господин Бойко Борисов. Вижте какво казва на 7 октомври тази година. Аз мисля, че точка B10 е изключително важна, тъй като и доста заводи постигме и мярката 60/40 работи изключително добре към момента. Новият дизайн, който предлагаме днеска, е на стойност 450 милиона. До този момент сме разплатили над 171 милиона. Запазили сме над 300 хиляди работни места, а с днешната мярка още 200 хиляди. Така че това са близо 500 хиляди работни места. По 4 ги служете като семейства, това са изключително много български граждани. И по този начин ние ще продължим да държим безработицата около 7%, която ще пак е една от най-добрите като показател в Европейския съюз. Добре известно е, че работодателската организация КРИП и най-вече нейният шеф, господин Кирил Домочиев, е в не лоши отношения, така да го кажа, с правителството и с господин Борисов. Вижте на 27 ноември Евгений Иванов, който е един от шефовете на КРИП, в обширно интервю за 24 часа, как отговаря на въпроса, да ви помоля да оцените пакета от мерки на правителството като пакет. Ще изпълни ли предназначението си? Отговор. Очевидно е, че това е компромис между огромното желание да се опази човешкия живот и живот на икономиката, която също опазва човешки живот. И това е една огромна дилема, за която едва ли има най-добро решение по подобен в този смисъл и тон е и останалото казано от господин Иванов по темата за мерките. Но ето, че дойде 1 декември, когато господин Радосвет Радев, председател на друга една работодателска организация, която от край време говори в доста по-друг тон за управляващите и за властта. Вижте какво каза на той е тук в нашото студио, но вижте какво каза на първи в така онлайн връзка по време на така голямото събитие, наречено Български икономически форум. Така, вижте какъв, това е много любопитно въпрос за антикризисните мерки, които са облечени в красивата опаковка на подкрепа за бизнеса. Мораториум върху плащането по кредитите. Реално 18% от кредитополучателите са се възползвали. Не са прибегнали до тях, 77%. Мярката 60/40, която общо взето се превърна в знаме на изпълнителната власт, като едва ли не онзи тигър, който ще пребори катастрофата COVID. 66% въобще не са и обърнали внимание. Развълнувало е по-малко от 30%. Мярката за запазване на секторите транспорт, туризъм, компенсацията, тие, нали, унизителни 290 лева месечно, естествено събират 85% отрицание. Безвъзмездните секунда, че ми избяга слайда, защото много сме IT днеска. Безвъзмездната помощ за туроператорите и туристическите агенти до 10%, виждате, че 90% не се ползва. Безвъзмездната финансова помощ за малките и средни предприятия 98% не ползваема. Безвъзмездната помощ за микро и малки и средни предприятия, така наречената мярка 3-10 хиляди, действително с единствената мярка, която даде директна ликвидна подкрепа на микропредприятията,
не е потърсена от близо 70%, 27% са е потърсили. Т.е. точната бройка е 21190 предприятия. И сега стартира вече безвъзмездна помощ за средни предприятия, която помощта е от 30 до 150 хиляди. Тя би трябвало днеска вече да започне да се развива в следващото си ниво. Пълен крах на толкова широко прокламираните мерки през Българската банка за развитие. 90% за оборотните кредити не са ги ползвали. 1% са ги ползвали, т.е. това е просто подигравка. Гаранцията от фондовете 96% не работят. Микрокредитите до 50 000 не работят 91%. Оборотни многоцелеви кредити за средни предприятия, портфелни гаранции, Европейски инвестиционен фонд и през Джереми с възможност за рефинансиране на задълженията възникване не повече от 90, 98%. Значи, ние с някои от тези данни можем да кандидатстваме за рекорди в Гинес. Фонда на фондовете, финансиране с максимален размер до 100 000 евро под формата на дялови и квазидялови инвестиции при четирите подфонда, които са в фонда на фондовете. Не знам дали знаете, но миналото се ми стана ясно, че там има куриозното конструиране на фонда за фондовете. 4 години той се е конструирал като администрация. Вижте каква е оценката за мерките за подкрепа. Половината от бизнеса не го е ползвал. 41% го наричат процеса бавен, 35% бюрократизиран и едва 12% са казали, че не са се сблъсквали с пречки. 5% обаче видите ли на посочват корупционни ангажименти. Господин Радев, радвам се, че си тук да не се правим на официални, да ни да. Повече от 20 години се познаваме. Добре, това е кошмар някакъв, който описваш. Нарочно пуснахме необичайно дълго видео, където се каза, но важно беше да знаят хората какво си казал там пред твоите колеги, не в телевизионно интервю. То беше онлайн конференция, както в момента са общо взето стандартни тези комуникации между хората и ние с Български икономически форум партнираме Стопанската камера, имам предвид, от години. Това, което излиза като данни, са резултати от една ежегодна традиционна анкета на Българска стопанска камера, за да можем да разпознаем и хората, които са предприемачите в България, от какво имат нужда, да премерим температурата на бизнес средата, дали се развива нагоре или надолу. И в интерес на истината, дадените тук данни са още от неокончателната анкета. Тя реално ще приключи другата седмица и на 14 декември ще обявим вече и окончателните данни, но според мен това, което вече мина, трудно би се деформирало нагоре или надолу. Това, което казах е, че ние самите не можем да повярваме, че имаме такива данни в ръцете си. Такива лоши? Да, от 15 години, нали, такова нещо никога не е излизало. Никога не е излизало. И действително с честния прочит и след това наложителното действие след тези данни да промениш нещо. Да промениш средата, да промениш всичките тези неща, които бяха апострофирани от бизнеса. Добре да има. Все едно, че с Евгений Иванов сте два различни свята. Вижте, значи в България има 5 работодателски организации. Да. На ПВС и една шеста даже да така. Става. Значи, за да има място под слънцето за 5 работодателски организации, значи всеки носи нещо, което е различно. И аз не мога да бъда нито адвокат на Евгений Иванов, нито пък не очаквам той да интерпретира по начина, по който аз ги правя нещата. Така че толкова до различието. От друга страна, с другите работодателски организации имаме и все пак съвпадащи интереси, защото няма да крия, че част от българския бизнес се членува в не една единствена работодателска организация. Никой няма полза, в крайна сметка, никой няма полза от захаросаната картинка за българския бизнес. Поне аз така си мисля. Например,
След икономическия форум, вчера на практика беше анонсирана новата 3-месечна кредитна ваканция за бизнес. Това е нещо, което е необходимо. Това е нещо, което е добро. Това е нещо, което ще остави някаква ликвидност вътре в компаниите. Тя се прояви изключително добре и за 6-месечния си период. И в крайна сметка, но, разбираш, това е поведение на търговските банки, съгласувано с БНБ, с Асоциация на търговските банки и, разбира се, декретирано от Брюксел. От това пари от държавния бюджет към бизнеса не са излезли. Тук става въпрос за равноправни стопански взаимоотношения между търговската банка и кредитополучателя. И тя преценява надежден ли си, коректен ли си, работлив ли си, може ли да ти се довери и да ти отсрочи за 6 или за нови 3 месеца кредит. Но това ти дава пари, това ти дава възможност да оцелееш. Да, ти в един момент в това свое изказване казва, че бе, държавата честно си каже, оправите сами, не изобщо... Точно така. Най-големият порок в цялата тази работа е, че безкрайно бавно пристигнаха тези ликвидни средства в компанията. Тоест, те още са в процес на пристигане, нали? Моето обяснение е, че първо не беше направена своевременна оценка на икономическата среда. Никой не направи анализа докъде може да стигне. Тръгна се по един силно бюрократизиран път, каквато е оперативната програма, ОПИК. И на практика трябваше да накараме бизнеса да влезе в схема, която съществува в икономика без криза, а не обратното, да направим антикризисна мярка, просто разбираема и веднага работеща. Бъде, всъщност, за да каза Бойко Борисов, че прекрасно работи мерката 60 на 40, ти казваш нещо друго, коренно различно от за работа на тая мерка. Други хора казват още по-убийствено неща, че не работи тая мерка. Значи, лъжат ли го Бойко или кого, за израза такава глупост? Това, което е очевидно, е, че за първи път се прилагат такива мерки. Това, което също така е очевидно, че те се променяха в хода си. Значи, сега действащата 60 на 40 е по-добра от първата, която действа. Ще използват сега в момента този термин редизайна на мярката. В интерес на истината еволюира самата мярка. Друг е въпросът, че и по най-ранните ни изследвания ценността на 60 на 40 е на трето място след директно съкращаване на хора към 12%, или пускане в неплатен отпуск към 10 и нещо и към 8% и нещо са онези, които се доверят на 60 на 40. Още повече, че 60 на 40 обаче е изключително, как да кажа, неуниверсална. Значи, тя работи в някои индустрии и в други абсолютно не работи. Мария Капоне, четох по-скоро едно интервю вчера, завчера. Тя говори, обещаваха едно, след това напълниха гущите на ресторантьорите, предварително обещаните пари за други бизнеси, така и отидоха. Това е, което потвърждава това изречение. Това е потвърждава моето предходно. А именно, че се започна да се, как да кажа, да се помага на бизнеса без да е направен анализ. Кому колко. Нали, за ресторантьорите, да, този, в момента този бизнес го няма. Но, за да ти илюстрирам колко е неизмислено. В един хотелски комплекс има 3 ресторанта. Те са затворени и по заповедта те трябва да получат компенсации. Но хотелите не са затворени. Хотелите работят. Аз имам един колега, който чинува при нас, голям 5-звезден хотел в София, 8 стаи заети. 8 обитатели на хотела, сутрин, обед и вечер, рум сервис. И сега, тъй като хотелите не са затворени, те не могат да постигнат, те не могат да стигнат до мярката. Представяш си? Тоест, толкова неизмислени неща. Имам чувство, че ние еволюционно изграждаме в момента регламентите, по които да се действа в случая на пандемична криза. Просто опит, грешка. Само, че това нещо в крайна сметка поплаща бизнес. Добре, не е ли най-нормалното? Гледаш какво са правили хората в чужбина, и правиш нещо подобно. Да, там други са мащабите, друго има. Там, където това се направи, то на практика се направи навсякъде в Европа и по света. Едно от нещата, което е характеризира процеса там, неговата скорост. Прозрачност, транспарантност, виждаш
обороти, виждаш, събираш, изваждаш, превеждаш пари. И там се съхраняват икономиките. Между другото, големия проблем за България и за българското стопанство не е сега. Той ще бъде тогава, когато короната си отиде. Защото спасяването в момента на другите икономики ги прави по-конкурентоспособни в деня, в който това приключи. Изтощаването на българската икономика, оставяйки я да се само възпроизвежда, да се така да си тупи слънинките, да прави някакви половинчати неща, ще ни доведе до резултата, че руинирането на икономиката ни ще доведе до неконкурентна способност на цялата българска икономика. На този български форум Димитър Иванов, професор да, в Лондон, да. И той даде унищожителни такива данни веднъж, втори път, много високо. Те са видими. Те са видими нещата. Те са видими. Значи, аз да не се повтарям. И тези пари, които в момента се придвижват, 400 милиона за ликвидна подкрепа, мярката 60 на 40, още половин милиард, близо милиард. Те са напълно недостатъчни. Всички оценки показват, че за да можеш да съхраниш стопанството си, националното, ти трябват около 5% минимум от брутния вътрешен продукт. На България брутния вътрешен продукт за миналата година е 120 милиарда лева. По 5% прави 6 милиарда лева. Това е онова, което трябва да се налее в българската икономика, за да запази относително сходни показатели от развитието си, да кажем, 18-19 година. От теб чух в това изказване, че 8 милиарда не се влезе в туризма. Да, да. Така е. Така е. Така е. Някакви срещи с Бойко Борисов, имали ли сте, инициирате ли, имате ли желание нещо да му кажете? Значи има различни формати, които работодателите така артикулират очакванията си. Това са Икономическия и социалния съвет на България, на Република България, Националния съвет за тристранно сътрудничество. От август имахме среща, август месец имахме среща с вице-премиера Дончев. Трябваше септември месец да подготвим ни предложения, които ги направихме. Октомври трябваше да се разгледат. И сега имаме непотвърден анонс за края на другата седмица за нова среща. Но това вече е по програмите, които трябва да бъдат одобрени в пролета на 2021 година. Какво ни чакат? Най-простичко казано. Какво ни чакат следващите месеци? Много, много труден въпрос. Има отрасли, които продължават да работят. Макар и на по-бавни обороти. Не може да не се отрази всичкото това, което е съкръщаване на хора или 60 на 40 или 24 лева на ден и така нататък. Защото това директно влияе на парите в потреблението. Те драматично ще намалеят. Респективно се променят поведенчески модели. 9 месеца има хора, които не са обличали друго, освен пижама. Нали? За хората от бизнеса, сакото, ризата, вратовръзката са работно облекло. Той като не излиза от къща, той не си е купил един костюм. Къде отива това потребление? Изчезва. И деформацията в поведението на практика започва да ражда новите пазари, новите стоки и услуги, които трябва да се предложат на вече един абсолютно деформиран модел на поведение на хората. Ти ще отидеш и дощата година на море. Има още нещо, още по-страшно като поведение, което чух от теб. Дайте да чуем следващата част, което вече е наистина кошмар пъра. Това, което се задава, по-страшно ли е от 96-та? Може ли да се окаже по-страшно от 96-та? Много хубаво. Виж, 96-та година беше кризата на недоверие вътре в България при един относително работещ и тук е Митко Иванов, защото това е времето, в което ние бяхме в постоянна и диалог и комуникация, сме ги коментирали тези неща. Ти имаше тогава една много умна държава, която беше направила хиперинфлация, една от рекордните в световната икономическа история, 3000 лева долар, но едновременно с това имаше някакви супер мотивирани хора,
които искаха да, това да не е така, да си направят държавата модерна, един много бърз политически преход, една много бързо възвръщане на икономическото доверие на света в България. И ако щеш, дори ентусиазма, с който аз си спомням, хората искаха да бъдат предприемачи. Днес се установява, това е голямата разлика, че днес се установява, че мечтата, желанието да бъдеш предприемач, вече е на последно място. В момента има процес, който аз не познавам, в който условно средни, нормални, би казал, или древни предприемачи, които искат да продадат бизнеса си, да продадат активите си и да станат добре платени държавни чиновници или на такова място, където корупцията е толкова сигурна, че той може да получава по-голям годишен доход, отколкото от собствения си бизнес. Кое не е ясно? Не, то е ясно, но аз казах кошмар. Че, кошмар. Това вече е кошмар в съвсем други измерения. И... Значи, то бавно и полека се създаде и даже и преди короната се създаде една такава мъглявина за предприемачеството. Чурбаджията и Зен. Това беше Жан Виденов. После бяха, нали, то всяко време си имаше епитет за тези. Ние не можем да разкажем успешните истории на българския бизнес. А те пък за сметка на това почват да стават все по-малко. Нещо се случва в високите технологии, в интернет предприемачеството. Там се случват някакви позитивни неща, но това по някакъв начин е и логично, защото това са хора, които по никакъв начин не зависят от държавата. Значи, те са в собствения си свят, в собствените си ценности, в координатната система на техните цели, целеполагане, инвестиции и така нататък. Това, което те правят, обаче вече е конвертируем продукт. Конвертируем и в европейски, и в световен смисъл. Поради което, често пъти, те получават финансиране за проектите си отвън. Или от бизнес ангели, или от частни инвеститори. И затова там тази икономика върви. Рава, признай си, след абсолютно талибанската разправа, според мен, поне с Васил Божков, арестите вече години на такива имена и като Миньо Стайков и Арабаджиев и Банев и така нататък. Не ти ли е страх, че един ден в 6 часа ще разбият сутринта и твоята врата? И на всеки един от такъв... Сега няма човек, който да не си го мисли, но все пак за сведение, защото това, ти си го спомнеш това време, 97 година януарските събития бяха, ако си спомнеш, бяха ме заплашили, че има бомба под студиото на Дарик. И тогава трябваше да гръмнем в 2 часа и 4 минути на обяд. И бяхме останали само аз, Томислав Русев, който возеше предаването, и техническия директор. Само да кажа, тогава Дарик излъчваше директно протестите, да? Кървищата... Това е нещо, което побоста... не правиха другите. Да. Да. Нищо, ние не сме направили нищо героично. Ние правихме това, което трябва да прави всяка една медия. Така че, не знам, това, което е задаваш като въпрос, е действително част от обезверяването на предприемачеството. Защото ако всеки погледне собствения си морален кодекс, аз искам да правя честно нещата, искам честно да бъда оценен от пазара, било то с идея, продукт, услуга и така нататък, ти не приемаш, че с теб ще се държат подло, гадно и нечестно. Но в крайна сметка се оказва, че това също работи на тази географска територия. Превземането на бизнеси, отнемането на активи в полза на конкуренцията и така нататък. Не, че го няма в другите страни. Не, че го няма. Може би навсякъде го има, но тук много силно светят прожекторите и се виждат. И сега ти не искаш да си щастлив баща, щастлив дядо. Някой от тях, ако ти каже, че иска да стане предприемач, ще му въртнеш 2 шамара. Ами, като знам кого чака. Като знам кого чака, особено ако иска по честен начин да си развива бизнес. Това е, значи, те казват бизнес средата. Обратното е, значи, средата създава успешността на бизнеса. И да, окей, направили сме го някакви фанфари, тия 10% плосък данък.
Да, да, виждате, че те не докарват бог знае какви инвеститори, защото инвестициите в България спряха. Спряха в февруари месец. Последен един въпрос казва, че на 14 февруари ще се из... така рога на изобилието ще дойде към бизнеса. Това е по-скоро събиране на сроковете, които но до този... Но това ще е купуване, предизборно купуване на бизнеса. Ми, на мен не ми се ще да е така, бе. Мен ми се ще, ако може тази ликвидна покрепа да влезе сега в сметките на бизнеса преди Коледа. Ага. Но като гледаш едната мярка, която започна май месец и едва сега се разплаща, това какво са? 11 месец, значи 6 месеца. Второто, когато почна септември, разбирам, че сега ще, вече е премината от малките и средни фирми, ще започне евентуално изплащането от януари. Тоест процесът би трябвало да продължи до средата на втората половина на февруари или март. Има още една мярка, която обедини две нереализирани програми от 256 милиона, която в момента тази, която се върти през НАП, също трябва да е за неотложна, спешна, ликвидна подкрепа на бизнеса. Нали, там са коефициенти по спадналите обороти на стопанските субекти за това време, докато върви короната. И то очевидно кога почва да влизат парите. Точно на време според предизборе. Един месец преди избори. Виж, вчера обявената банкова кредитна ваканция. Тя действа от 1 януари до 31 март. В една от хипотезите изборите са на 28 март. Тоест мярката ще действа още 3 дни. Как си трябва? Ви да. Как си трябва? Уважаеми зрители, това беше Радосвет Радев, който освен всичко друго и продължава да е собственик на Дарик Радио, ама темата днес не ни е медиите, защото той е човек, който може много да разкаже по тая тема, но това е тема за друг разговор.